Кръгово движение на западния вход на град Пирдъп няма да има и тази година, съобщават от прес-центъра на Агенция Пътна инфраструктура на запитване от Средногорие Медия. До края на 2023 година не е предвидено проектиране и изграждане на кръгово кръстовище при западния вход на град Пирдъп по първокласния път 1-6 София-Бургас. В момента се актуализира строителната програма за периода 2023-2026 година. Това е конкретният отговор на Агенция Пътна инфраструктура. Припомняме, че с откриването на големия търговски комплекс Ритейл парк Средногорие в близост до западния вход на град Пирдъп беше направена временна организация на движението, която предполага значителни опасности за пътно-транспортни произшествия. В тази връзка кметът на община Пирдъп Ангел Геров поиска от пътната агенция да бъде изградено кръгово движение при входа на града с оглед намаляване на възможностите за ПТП-та. От държавната институция две поредни години не успяваха да предвидят необходимите средства в държавния бюджет. Остава надеждата, че това пътно съоръжение ще бъде предвидено в новата строителна програма на пътната агенция.